Наистина през последните години се наблюдават някои типични грешки, които бяха допуснати от нашите фирми. Но преди да се спре конкретно на тях, бих искал да кажа, че според мен е изключително важно да разберем и да може да класифицираме сегашната икономическа ситуация в исторически план. В смисъл такъв, икономиката се развива на вълни. Някои от тях са с по-голяма дължина, други са с по-малка дължина и така нататък. Дали тази криза, която в момента изживяваме, може да бъде сравнена, примерно, с кризата в щатите 80-те години или 91-та година, или нещо значително по-сериозно. Края на миналата година аз присъствах на една презентация, в която единият слайд представляваше нормално разпределение на ръста, съответно спада на Dow Jones индекса през последните 189 години, откакто изобщо има исторически данни за него. В най-отрицателната част на графиката имаше само две години. Едната беше 1932 година и втората, за съжаление, беше 2008. Така че, според мен, просто наистина не трябва да се подценява сегашната ситуация. И в същото време трябва да сме абсолютно наясно, че ситуацията в България е много по-различна, отколкото ситуацията в Съединените американски щати или в Западна Европа. Най-малкото и заради това, че от чисто историческа гледна точка, много малко от българите, ако изобщо някой практикува това да си подсигурява старините, примерно с инвестиции на борсата. Съответно, покупателната способност на населението и техните спестявания, според мен, не бяха засегнати толкова масово и значително от спада на борсата, както това се случва в Западна Европа и както това се случва в Америка. Много хора, спестяванията им от целият им живот, всъщност в момента са на едно ниво от 10-15% от това, което са били само преди една година. Така, това по отношение на историческото квалифициране на кризата и къде се намираме. Кои са конкретните грешки, които според мен бяха допуснати? Както при повечето случаи, които предизвикват икономическа криза, просто се отдалечихме малко повече от фундаменталните данни, които и параметри, които ги пише по дебелите книги, както каза господин Плевнелиев. От една страна, за да си подсигурят потенциал за бъдещо развитие, както в повечето случаи сме чували, много от предприемачите инвестираха всичките си печалби в нови парцели. Част от тях дори бяха купени с допълнителен леверидж. Самите инвестиции се осъществяваха с едно значително ниво на леверидж и на привлечен външен ресурс. Това е прекрасно дотолкова, доколкото самата инвестиция има по-голяма възвръщаемост, отколкото е разхода по поддържането на привлечения капитал. Обаче в периоди като сегашния, когато всъщност приходът от инвестицията пада и нейната възвръщаемост пада, голямото ниво на привлечен капитал, реално погледнато, изяжда изцяло собствения капитал на инвеститора. Това е нещо, което просто нашите предприемачи трябва да имат в предвид и да поддържат една сравнително добра ликвидна позиция. Не всички печалби трябва да се реинвестират веднага в нови проекти, а просто трябва да се поддържа една нормална ликвидна позиция. Това е, според мен, една от значимите грешки. Втора грешка, която аз лично наблюдавам, че се направи през последните 2-3 години. Поради това, че достъпът до финансиране беше изключително улеснен, много от фирмите решиха, че това ще продължава безкрайно. И съответно финансираха дългосрочните си проекти с краткосрочни пари. Защо? Защото краткосрочните пари обикновено са по-евтини. И съответно те не виждаха смисъла защо трябва да взимат едно 7, 10, 12 годишно финансиране за техните проекти в недвижими имоти, вместо да вземете едно 2 или 3 годишно, което е значително по-евтино, с идеята, че след 2-3 години ще го продължат отново и това няма да им бъде отказано. В момента просто всички тези проекти трябва да си намерят адекватно финансиране, за да може дълготрайните материални активи в активната страна на баланса да отговарят на едно дългосрочно финансиране в пасива. Тогава има баланс. Друго нещо, което... Това са други рискове, които винаги са съществували и наистина са описани навсякъде в
икономическата теория, но просто хората ги забравиха, защото всичко се развиваше толкова блестящо последните години.